Поздравления за бъдещия огнеборец! На вниманието на всички присъстващи ще наблюдавате доброволци от доброволно формирование Пловдив 112, които ще демонстрират гасене на пожар от мотопомпа чрез засмукване на вода от открит водоизточник. Гасенето на пожар от мотопомпа чрез засмукване на вода от открит водоизточник са действия характерни особено при ликвидиране на горски пожари, където единствено достъпни са откритите водоизточници, а достъпът на пожарните автомобили до огнището на пожара в много случаи е невъзможно. На вниманието на всички присъстващи, Пловдивският отряд доброволци се състои от 57 души и е един от 13-те създадени формирования в област Пловдив. Доброволците в Пловдивския регион са и най-многобройни, като общо при които се достигат изключително високи температури, каквито са пожарите в лесно запалими течности, газови фонтани и други. Високата температура, която се развива при тези пожари, налага използването на специални топлозащитни облекла, за да могат пожарникарите да достигнат до огнището на пожара и да го загасят.